Филмът "Твой и мой живот". Първата серия. Кой може да е? Ана, здрасти. Здрасти. Как си? Добре съм. Ще ти прави кафе? Прави. Сега ще му свърля отровата, ще го убия. Ха-ха-ха-ха-ха. Ще го убия. Ето готово кафето. Сер. Заповядай. Мерси. Господине, пинете си кафенцето, да не настине. Хайде да, господин, пинете си. Не искам. Що бе, господине? Добре, да ще го пия. Заради вас. Ето, вземете го. Пинете. Добре, де, хайде. Хайде, ще го пия. Много е вкусно. Да, знам. Аз сега ще го бия. Пръскате на господине! Не, може кръв е. Дайте ми салфетка, мерси. Господине, да ви помогна ли? Да чистите мърстия. Господи, починете си. Не искам. Не, става ми лошо. Не. Господине, не може така, господине. Отворете очи. Отворете очи. Ха-ха, готова съм. Сега ще го заровя някъде. Много е тежък. Той е гей. Хайде, хайде. Много е тежък. Хайде. Готов. Нещастник долен. Нещастник. Отървах се с него. Нямам вече работа с него. Да заключа вратата. Да не дойде никой. Готова съм вече. Да си взема една филийка да ям.
Сега да отивам да го заровя някъде. И готова съм с него. Ще го заровя в езерото. Или в снега. Ай, Маршал! Много е тежък. Хайде, мамка му. Става, идиот. Смешен. Много е тежък. Оф, хайде, бе. Да не ме види някой, хайде, идиот. Оф, много е тежък. А сега, в снега ще го заровя. Деде, хайде. Още малко стана, хайде. Сега да взема лопатата и да го заровя. Дай да го заровя сега. Айде, кучумри. Вече заровей го. احنا عنا حشار بيهدموا ببيوتنا بقتلوا بالاطفال يا فلسطين الاحرار يا غزة الابطال الصهيوني جاي النهار ترا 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 كلنا عندهم دبابات احنا عنا حشار بيهدموا Не мога да се обичам те. كلنا عندهم دبابات احنا عنا حشار بيهدموا ببيوتنا بقتلوا بالاطفال يا فلسطين الاحرار يا غزة الابطال الصهيوني